Здравейте, добре дошли! Тази вечер ще се движим в посока на Зодиака. Започвам от Овен и лека по лека ще се движим към Риби. Да видим какво имаме за огните за утре. Кулата. Кулата не е от най-веселите карти, не и към момента на случването й. Астрологично е под влиянието на Скорпион и на неговия стар управител Марс. С кулата никога не можем да бъдем достатъчно добре подготвени, защото тя е свързана с нещата, които ние не искаме да променим, но нещата, които ще ни се наложи да променим. Това е карта, която доста често прави за нас онова, което ние сами направим за себе си. И колкото и да си мислим, че кулата по някакъв начин ни наказва или се опитва да ни отнеме насилствено нещо, това не е така. Преди да настъпи кулата, има много моменти, в които човек може да влияе, може да контролира, може да напътства събитията в някаква посока, може да упражни правото си на влияние, на контрол, на глас. Но пропуснатите възможности от гледна точка на този контрол, на този глас, водят до момента, в който събитията ескалират. И вече на човек му се отнема правото да контролира и да влияе. Ще трябва в утрешния ден да гледате философски на промените, защото тази карта тя няма за цел да изтезава и да изтормозва хората. Че променя, това е безспорно, че разтърсва доста от обстоятелствата около нас и това е безспорно. Това е един вид проверка, един вид тест. Кое е здраво, кое е устойчиво. Неустойчивото, не здравото, онова, което няма здрави основи, на които да се крепи, със сигурност ще падне, за което не би трябвало да съжаляваме обаче. С кулата около нас ще остане само онова, което си струва, онова, което е стабилно, онова, което е стойностно. Еднодневките или пък нещата, които не работят във ваша полза, ще бъдат трансформирани, ще бъдат променени. Може да се наложи също реорганизация на някои от делата ви, на някои от плановете ви. Кулата не се вълнува от нашите планове. Както казах, имали сме право на влияние и на контрол, пропуснали сме този момент. Сега ще трябва да се адаптираме към новите промени. И отново, опитайте се да видите позитив в тази ситуация, защото позитив има. Знам, че когато ни се объркват плановете, човек не може да ги види тия позитиви, но в дългосрочен план съм сигурна, че тя ще ви вземе нещо, за да ви даде нещо. Дявола за телците. Астрологично дявола е под влиянието на Козирог и на Сатурн. Дявола е карта, която изпитва нашето умение да казваме не. Най-вече тогава, когато ни е най-приятно и най-хубаво. Дявол е свързан с изкушението и много често ние се опитваме да прехвърлим на него едва ли не всичката вина за това, че сме направили нещо, което не е много редно, тъй като дявола той не взема решенията вместо нас. Решенията си ги вземаме ние. А това е картата, която предлага, или то е човека, ситуацията, обстоятелството, което изкушава. Изпитана е волята с тази карта почти винаги, най-вече там, както казах, където на човек му е изключително приятно. И не, че има нещо лошо да си огаждаме, и не, че има нещо лошо човек да си доставя удоволствия, но трябва да се внимава да не се прекалява, не и системно, защото това води до крайност, която си има цена. Понеже говорим за кореспонденция с Козирог, предимно материалните сфери и теми се засягат с дявола. Тук визирам живот над възможностите. Тук говорим също за разходи, които са само за удоволствие, без оглед на това как ще се справим по-нататък. За други може да е желание за власт на всяка цена, за доминиране във всяка една ситуация. А за трети може да бъде прекаляване, примерно с нездравословен начин на живот, прекаляване с храни, нездравословни, прекаляване с алкохол. Изобщо при дявола всичко е за момента. Няма после. Всичко е за момента и всичко е някакси прекалено в повечето случаи. Отново казвам, няма лошо. Стига да държим слабостите си под контрол. В някои случаи тази карта също показва това, че като че ли може да има такива връзки около нас, които са базирани само на корисни подбути, на корисни цели, само там, където има интерес или човек, когато има сметка, тогава да ви търси. Това може да е изключително дразнещо и в същото време дявол ще изпита във вас, склонни ли сте да кажете не. Опитайте се наистина да видите кое не е във ваша полза и така кое не ви носи позитиви и да го държите под контрол. Кралица на пентаклите за близнаците. Кралица на пентаклите също е свързана с Козирог астрологично, но по съвсем друг начин. Кралица на пентаклите е изключително практична, организирана, много земна, много
отдадена на задълженията, които има. За мен тя е така жената чудо, човека, който успява да се справи с всичко, което може да възникне като ангажираност, като някакъв вид задача. На нея отговорностите не й тежат. Защото тя умее да управлява не само времето си ефективно, но и ресурсите си ефективно. За някои кралица на пентаклите може да показва все по-нарастващите амбиции в професионален план. Желанието там за издигане, за развитие, супер. Имате чудесна възможност да помислите, да се организирате, да започнете да работите така съвсем целенасочено в посока на тия амбиции. Добър ден за работа с бюджети, приходи, разходи, от гледна точка на това да бъдете по-подготвени. Също чудесна карта, когато става въпрос за подкрепа в най-близкия ни кръг. Кралица на пентаклите не си пада по връзките еднодневки. Тя не инвестира нито ресурс, нито време, нито енергия във връзки, които са еднодневки. На нея и трябва сериозна, стабилна, сплотена среда. И тя се грижи изключително много за това да сплотява средата. При нея грижата е винаги адекватна, винаги навременна. Тя и в личен, освен в професионален план, умее да се подготвя, да си стикова задачите, да се организира, да бъде практична. Изключително добра карта, когато говорим за материална подкрепа. Тя би могла да донесе за някой от вас материална подкрепа, но в повечето случаи си мисля, че вие ще сте онези, които да дават материалната подкрепа на хората около себе си. Девятка мечове за раците. Девятка мечове е карта, която е асоциирана като може би, черната и негативната в цялата колода. Аз обаче искам да се въздържа от подобна асоциация, защото девятка мечове всъщност е нашето лично възприятие по отношение на проблемите ни. Девятка мечове е страха. Страха, който няма кой да го реши, няма кой да се пребори с него вместо нас, а пък и не е работа на другите да ни решават проблемите. В случая на девятка мечове най-често говорим за дълго отрупани проблеми или за дълго отлагани действия в посока на решаването на проблеми. Получава се ефекта на снежната топка, с който един малък проблем като начало дълго време е неглижиран, дълго време така човек е бил пасивен, не е обърнал внимание, не е направил нещо в посока на неговото разрешение, се превръща в огромен проблем, на който ни е изключително трудно да влияем. Или поне ние така си мислим. Пак стигаме до възприятието тук. Няма такова нещо като нерешими проблеми. Има решения, които не ни харесват, но нерешими проблеми няма. И с девятка мечове решението е просто и в същото време толкова трудно. Решението е действието, пасивността, избягването на това да поемаме отговорност, страха, криенето, бягането. Не са решили нито един от проблемите на никого. Трябва да се самоамбицираме, трябва да си повярваме, че можем, да се опитаме поне. Гаранция за успех няма, но според мен малка крачка, малка стъпка, малък опит би могъл малко да така повъзвърне самочувствието или поне да ви накара да погледнете по-трезво на ситуацията, да не се страхувате толкова много. Също с девятка мечове човек някой път хем бяга от проблемите, хем не ги събравя, т.е. те продължават да се в главата му, продължава на ум да си ги разиграва тия сценарии, в които се страхува. Кой има нужда от това? Реално мисля, че никой. Затова моят съвет е да действате утре, да се опитате нещо мъничко в посока на това да започнат да се разрешават дълготрупаните проблеми. Също грижете се за себе си малко по-адекватно, спете повече, почивайте си повече и хранете се по-здравословно. Много често девятка мечове показва също и това, че като че ли умората е в прекалено голямо количество и човек и през нейната призма, като погледне към проблемите, пак му се виждат нерешими. Затова на първо място погрижете се за това като кондиция, да се чувствате добре, да има достатъчно пълноценна почивка и започвайте да поне мъничко да работите по това, което така или иначе вече е наболяло и трябва да му се намери решение. Колелото за лъвовете. Колелото астрологично е под влиянието на Стрелец и на Юпитер. Когато говорим за Юпитер, говорим за експанзия, говорим за възможности за разширение, говорим си за късмет, за шанс. В случая на колелото, човек трябва да има очи да види шансовете около себе си, защото такива в утрешния ден за вас ще има. Може би няма да е онова, което вие си мислите или планирате, но тази карта някой път дава повече от плановете на човек. Всъщност, тук говорим за нещата, които са предопределени да ни се случат, нещата, които са писани да се случат. В случая на колелото,
Буквално от никъде могат да изникнат такива възможности. Колелото прави така, че ние да сме там, където трябва, да видим онова, което трябва, да ни се случи онова, което трябва, което не винаги е онова, което ние искаме. Това, което ние искаме, то не е обект на колелото. Колелото въобще не го интересува ние какво искаме, защото тук има, ако щете, вселенски ред, вселенска справедливост. Тук има една такава, бих казала, намеса на невидима ръка, която ще ви заведе където трябва, ще ви отвори врата, ще ви я отключи, когато това се налага. Така че откажете се да упорствате всичко да става по някакъв план. Огледайте се. Бъдете там, където събитията прогресират и просперират. Бъдете с това движение, с този прогрес. Откажете се. Ако виждате, че нещо не става, не върви, откажете се, оставете го. Не върви за сега. Може би още не му е дошло времето. Сигурна съм, че много от вас ще се радват наистина на добри шансове и материално, и не само материално. Просто късмета е с вас в утрешния ден. Не се отказвайте от него и така отваряйте си очите с колелото. Интересното е, че хората, които са склонни да рискуват малко повече, винаги имат шанс да спечелят малко повече. Императора за девите. Астрологично императора е под влиянието на Овен. Това е карта на структурата, на дисциплината, на реда. Изключително авторитетна карта. В много от случаите доста недиалогична. Императора е карта, която поставя изисквания. За много от вас утрешния ден е време, в което и вие да поставите изисквания, и вие да кажете в прав текст къде от какво имате нужда, къде какво ви дразни и къде какво очаквате. Липсата на диалог при тая карта много често е причина, така за малко съпротива от гледна точка на общественото мнение. Тоест, тук човек въобще не го интересува какво ще си помисля този или онзи. Той като си решил нещо, си го прави. И не само, че си го прави, ами като види и че другите имат нужда от малко дисциплина, от малко контрол, се опитва да ги контролира. И там може да се получи малък бунт или така малко съпротива от страна на другите, но мисля, че императора е добра карта, когато става въпрос за това да въведем разни здравословни ограничения. Примерно, ако усещате, че някой е тръгнал да ви се качва на главата, с тази карта много лесно и много бързо го поставяте на място. Много добра карта, когато става въпрос също да се лишим от нещо в името на бъдещо спокойствие. Тоест, сега може би малко да свием разходите, за да можем малко по-напред да ни е по-спокойно. Или сега да се подготвим с нещо, за да ни е напред във времето по-организирано. Картата е добра също, когато говорим за започване на диета, на спорт, на някакъв режим, който изисква дисциплина за неговото налагане. Императора няма проблем с лишението. Никакъв проблем няма. Особено когато знае в името на какво го прави. Тази карта също е доста авторитетна, доста налагаща се, доста властна. За някои от вас, може би, авторитетни фигури така в вашето обкръжение да се опитват да ви налагат техни приоритети, изисквания, изобщо да се опитват да ви поставят условия. Там може да възникнат леки триения и търкания. Но пък с императора е добро време човек да поеме отговорност, да поеме живота си в ръце, да поеме контрола и да поеме и отговорността за това, което прави. Добър ден, ако имате работа по институции, да си я свършите, защото картата благоприятства това. Колесницата за везните. Колесницата астрологично е под влиянието на рак. Това е карта на прогреса, на триумфа и на успеха. Обаче този прогрес и този триумф и този успех си имат условия. Едно от условията е човек да има високи изисквания към себе си, да има наистина високи очаквания към себе си на първо място и към резултатите, които постига. Не е нужно да имаме подробен план, не е нужно да имаме структуриран план, но е нужно да знаем къде отиваме, защото тази карта ще увеличи, на първо място ще увеличи вашата енергичност. И оттам нататък тази енергия, тази сила, тя трябва да бъде вкарана в нещо градивно. В противен случай може да се превърне в нещо разрушително. Когато човек се усеща по-енергичен, а не знае къде да я вложи тази енергия, много вероятно е да се чувства докачлив, да се чувства изнервен, превъзбуден, агресивен на моменти. Затова да прескочим тая част и да си помислим още от сега какво е нещото, което утре искаме да постигнем. И нека да бъде амбициозно, нека да бъде малко над обичайните така, дневни очаквания. Аз мисля, че шанс да се постигне има. Още повече, че колесницата ще ви отличи от тълпата, от групата, от масовото, ще ви издигне по-нагоре. Ще направите впечатление с тази карта, ако имате конкуренция. Тази конкуренция за вас е проблема. Аз мисля, че в утрешния ден ще решите проблема.
Тук говорим за това човек наистина да излезе напред, да се отличи, когато е необходимо да се издигне над ежедневните дразнения, над провокациите и с това да покаже, че е над нещата. Добра карта за онези от вас, които в утрешния ден са предвидили пътувания, защото колесницата е свързана с транспорта и с транспортните средства. Паш на пентаклите за скорпионите. С паш на пентаклите утре отделете малко повече време за проучване. Теоретично имам предвид. С паш на пентаклите се подгответе по-добре за онова, което примерно ще правите в други ден. Отделете необходимото време за проучване. Намерете обективни източници. Отделете необходимото време за тренировка или за някакъв вид разиграване на събитията, на задачата, която ви предстои, ако говорим само за една. Паш на пентаклите е практична карта, той обича да е подготвен. При него рисковете е хубаво да бъдат сведени до минимум. Той не е и от персонажите, екипажите, които са склонни да рискуват. Тук всичко трябва да е предварително разчетено. И всъщност тази му подготовка му помага, като дойде време вече за действие, той да знае поне теоретично какво ще трябва да направи, с какво точно си има работа. Паш на пентаклите в дълбочина изследва въпросите, особено тези въпроси, в които няма опит и няма рутина все още. Той се учи в момента. Така че в утрешния ден наистина малко повече проучване, малко повече стиковане на програмата ви. Ако щете малко повече допитвания, но нека да не ви интересува субективното мнение на хората, а по-скоро да се търсят златни стандарти, утвърдени правила, такива някакви изисквания, които ви гарантират добър крайен резултат или ви гарантират, че няма да сбъркате и че няма да се подведете. За някои от вас картата може да резонира и по отношение на образованието. Ако, примерно, имате дечица, които са ученици или студенти, ако вие самите сте студенти и ако карате курс, тази карта е послание да обърнете малко повече внимание на това образование, т.е. да се посветите на новите знания. За стрелците петица мечове. Петица мечове е провокативна карта. С нея много често сме склонни да съдим, да критикуваме, да упрекваме другите, защото не са като нас, не мислят като нас, не правят като нас, което е абсолютно загубено време и скъсани нерви на вятъра. Човек може да влияе на нещата, които той си мисли и той прави. Но това, което другите правят и как си мислят, как подхождат, ние не можем да влияем. Упреците само увеличават напрежението, друго не правят. С петица мечове, вместо да се занимаваме с другите и това кой какво е направил или не е направил, да видим какво ние имаме да правим, да си подредим програмата, понеже с петиците е доста хаотично, да видим кое ни е спешно, кое ни е приоритетно, а да оставим другите да правят това, което са си решили. Ние на другите, отново казвам, не можем да влияем, можем да влияем на себе си. С петица мечове също така доста често агресията се настанява, което не е добре. Аз бих ви посъветвала, ако усетите дори най-малкия намек за вербална агресия, да не говорим за друга, и в личния си живот и по отношение на професионалните си дела там в колегиалната обстановка, атмосфера, веднага да се дистанцирате, да не влизате и така да не се поддавате на провокации, да не толерирате агресията, да не толерирате лошото общуване, да не се поддавате на този негативен и така агресивен тон, който тази карта задава. Никой няма нужда от това. С петица мечове също не всичко е на всяка цена. Имайте го предвид, някой път с тази карта сме склонни само и само да стане на нашата или да причупим другите и тяхното мнение, да сме някой път нечестни, да сме, както казах, агресивни. Никой няма нужда от това. Петица мечове иска да пробедим, иска да се концентрираме върху друго нещо. Петицата е карта на промяната в случая. Вместо да отделяме толкова време и енергия на това кой какво прави или не прави, нека да погледнем към себе си и да видим ние какво правим. Осмица чаши за кози розите. Осмица чаши е карта на оттеглянето, на отдръпването. Традиционно възприемана като негативна, но не и от мен и ще обясня защо. Че говорим за оттегляне и отдръпване, говорим и какво от това. Кога отдръпването и оттеглянето са негативни думи, особено тогава, когато говорим за това човек да се отдръпне от ситуации, от обстоятелства и от хора, които нищо не му дават, но само му вземат. Аз мисля, че тук няма нищо негативно. Осмицата като число е от онези числа, които искат от нас да поемем отговорност. В случая на осмица чаши, човек разбира, че е пряко и еднолично отговорен за начина, по който възприема и по който ще се чувства. Ако продължава да очаква неща от хора и ситуации, които не могат да му ги дадат,
Ние сами се разочароваме, не другите ни разочароват. В наша сила, в наша власт е да променим това. Просто спираме да даваме там, където хората не го ценят и се пренасочваме и се приориентираме там, където и жестовете, и подкрепата, и вниманието ни ще бъдат важни и ще бъдат оценени. Малка крачка в посока на промяната, малка крачка в страни ще ви направи много по-доволни, много по-удовлетворени. С осмица чаши не говорим... Да, може би всъщност говорим за леко разочарование, но никой не е казал, че очакванията ни винаги във всяка ситуация трябва да се оправдават. Някои хора и някои случки ни се случват, за да ни предадат уроци, да си научим уроците. С осмица чаши може да се чувствате сякаш наливате време, енергия, ресурси, пари, внимание, очаквания в една огромна дупка, в която нищо не излиза от нея. Тя поглъща всичко, което имате, но не ви дава нищо в замяна. Тогава как може да е негативно, когато спрете да го правите и започнете да цените себе си малко повече? Не е негативно. Аз си мисля, че тази карта е първа стъпка и начало към промяна, която да ви донесе много по-голямо удовлетворение в някои ситуации от настоящото. Смъртта за водолеите. Смъртта астрологично е под влиянието на Скорпион. Не се тревожете, тук не говорим за загуба, тук говорим за преорганизация, тук говорим за промяна. Смъртта какво прави? Смъртта осветява теми, връзки, обстоятелства, които вече не ни носят същия позитив, които вече не ни носят същото удовлетворение. Насочват ни вниманието към сферите, които трябва да се преобразуват, да се трансформират и да се променят. Със смъртта говорим за естествения ход на събитията, не говорим за загубата. За смъртта говори, поне за мен тази карта показва личната еволюция на човек. Нормално е нещо от преди 2 години, от преди 10 години вече да не ви върши работа. Нормално е. Всяко нещо изпълнява мисията си в този живот и като и си изпълни мисията, нормално да загуби от своето значение, от своето влияние и по някакъв начин да не върши работа. Със смъртта, онова, което трябва да се промени, ще бъде осветено утре. Не се страхувайте от това да променяте. Тази карта дава възможност за много от вас да реорганизират, да очертаят нови пътища, нови хоризонти, нови посоки, да зададат тенденции. Да, може малко да е хаотична картата и какво от това. Всяка промяна е съпроводена с хаос. Докато не се настани рутината, има хаос. Но това не е страшно. Страшно би било човек да продължава да цикли на едно място, само защото другите не могат да го догонят. Или само защото не му стиска да промени нещо. С тази карта дошло време наистина за някаква вид реорганизация. Сега може да влияете на събитията, на тенденциите. Използвайте това право на определяне на посоката. Така или иначе нещата ще се променят. По-добре вие задайте тенденциите, отколкото после да бъдете като жертва на съдбата и на обстоятелствата. Не говорим за жертви тук, говорим за нормалния естествен ход на събитията. Осмица пентакли за рибите. Осмица пентакли астрологично попада от другата страна на зодиакалното колело спрямо вас, попада в Дева. Това е карта, която много често говори за работохолизма. За отдадеността, с която работим по лични и по професионални цели, разбира се. Осмица пентакли е от тия карти, които правят така, че човек е като обсебен от това, което прави. Човек прецизира, усъвършенства постоянно, старае се. Осмица пентакли е карта, която е инвестиция. Това е безспорно. Аз си мисля, че за хората, които в утрешния ден решат да инвестират малко повече в професионалното си развитие, резултатите ще дойдат. Разбира се, не в утрешния ден, но ще дойдат и ще бъдат по-добри от очакваните. По-добри от очакваните ще бъдат и резултатите в личен план, там където се постараете да подобрите и да надградите. Важно е с осмица пентакли да направим каквото можем, да прецизираме, да усъвършенстваме каквото можем. Важно е да се постараем. Това нещо то ще се види, ще се забележи и ще се оцени. И в същото време е важно човек да не се вманиачава, защото тази карта дава едно такова вманиачаване някой път в нещата, които правим. Важно е да си почиваме малко повече. В крайна сметка силите ни имат предел. В крайна сметка човек не е робот. След като толкова усилено работи по нещо, след като толкова се старае и така с фокус и с отдаденост се труди в посока на това нещо да го усъвършенства и да го прецизира, трябва да намери време и да си почива. Също така, ако професионалните ангажименти са ви обсебили, не забравяйте, че всеки има нужда от личен живот. В противен случай, примерно, семейството ви може да започне да негодува, да
така да ви упрекват, че не обръщате достатъчно внимание. Опитайте се да балансирате нещата, като минимум да си почивате достатъчно. Така се разделяме за тази вечер. Благодаря ви. Ще се видим отново утре, точно в 8 с новите дневни карти.